Здравей, България, следват кадри от задържане, полицейско задържане на мъж в центъра на София. Те бяха публикувани в социалните мрежи от Виктор Иванов. Това е човека, когато се опитват да арестуват и го арестуват. По думите му, полицията е упражнила насилие и извършила незаконен обиск на него и на неговите приятели. Униформените, твърди той, са отказали да се идентифицират. Да видим още от кадрите. Това е... Човека не се съпротивлява. Моля ви, не упражнявайте сила. Човека не се съпротивлява. Вие полиция ли сте, какви сте? Кой от вас се регистрира и каза кой? Кой от вас се легитимира и каза кой? Кой от вас е полиция? Кой от вас е полиция? Защо не падат моят приятел, бе? Е, сам мене ме приви. Ето, ето, показваме какво се случва. Чакай малко, това беше от хулиганство проява. Това беше хулиганство проява. Ма не съм тази, ако те не икате в топката. Това е хулиганство проява. Това е хулиганство проява. Искам да... Ей! Това ме ухапа. Да, по този начин изглежда тази неприятна ситуация. МВР също излезе с позиция по случая. На своя ред те казват, че мъжът е упражнил агресия върху униформен, срещу униформен. Да ги чуем. Автопатрул забелязва три лица, видимо употребили алкохол. Едно от лицето казва на, предполагам, неговите приятели, че в него има марихуана, която ще изпуши в къщи. Лицето е задържано, защото е агресирало и се отява полицейска проверка. За да си предоставят лицата личните си карти на полицейските служители, най-вероятно те са се легитимирали, те са приели, че това са полицейски служители. Лицето агресира, започва да се дърпа, като при опита да бъде качен, лицето ухапва под дясното коляно единия колега. Във връзка с действията на служителите сме образували дисциплинарна проверка. Ето! Да. Какво точно се е случило? С каква информация разполагат от МВР? Сутринта се питахме с Мира, а освен тези кадри, които друг от компанията е снимал, защо полицията няма кадри от бодикамерите и всичко да е ясно и заснето? Василена Гръбчева продължава тази тема. Васи, добро утро. Добро утро. Намираме се до Националния дворец на културата, тук при подлеза, при спирката на автобусите по Сокол Орлов мост. Тук е станала и случката, която видях на кадрите. При мен е Виктор Иванов, човекът с белезниците от кадрите, човекът, който публикува кадрите. Много въпроси възникнаха през вчерашния ден. Първо да започнем с това. Как започна вашата среща с униформените служители? Спират ви те, казват, че ще извършат проверка, представят ли се наистина? Добро утро. Много хора питат за фактологията преди кадрите. Аз бих искал две стъпки по-назад. Преди всичко искам да подчертая, че гражданите имаме необходимост. Аз бих предпочел да изпитвам уважение и респект към органите на реда. В който случай веднагически бих се легитимирал, ако те бяха заходили правилно в ситуацията. Какво направиха те? Ние заказахме по тези стълби. Те казаха вади всичко от джобовете. Представиха ли се? Не, не се представиха. Искаха ли ви документи за самоличност? На този етап няма право, не представя се лице да ми иска документи за самоличност, защото то може да ми я конфискува, както се случва много често. Това, което искам аз да кажа, че проявата ми, макар да изглежда, може би на пръв поглед на тези кадри хулиганска, е много добре замислена форма на протест и привличане на вниманието на обществото към нарастващия полицейски произвол и репресия, които през годините се увеличават особено в района на 4-то и 1-во районно управление на София. Има много по-големи въпроси и много по-прикрити въпроси с времето, които се случват в този район, на които няма отговор, потулват се. Аз искам за това да се говори в медиите, в парламента, да се правят проверки, да се образува напрежение вътрешно и евентуално истината да излезе наяве. Искате да повдигнете много въпроси, да се върнем обаче към конкретния случай. Те, по ваши думи, не се представят, не показват своите документи, искат вашите и директно казват да извадите нещата си от джобовете, така ли? Така е. Аз два пъти се обадих на 112, имам регистрирано в техните системи. Подавам сигнал, че лица, представящи се на органа на реда, отказват да се легитимират. И искам от 112 да знаят, че аз отказвам да се подчинявам на техните заповеди. Защото това по същество е нещо крайно незаконно. Което съм се консултирал с юристи, знам, че е така.
Когато се прави обиск, следва да има правно основание на този обиск, следва да се предостави протокол, а преди всичко следва служителите да се представят. Работа на полицията е да реагира адекватно спрямо всяко положение. В моя случай, ако бяха казали следното, например, господин Иванов, дръж се уважително, аз съм полицай и не знам си кой районно управление. Моля, легитимирайте се. Това променя ситуацията изцяло. Сега се легитимирам. Ако ми бях казали, така искаме да ви направим обиск, защото има причина, ще се съгласа, въпреки че е на ръба на закона това нещо. От полицията заявиха, че вие или някои от вашите двама приятели са казали, че имат в джобовете си марихуана, която ще изпушат по-късно. Има ли такова нещо? Сина ми би измислил по-смислена лъжа. Това не е сериозно. Само искам да кажа, че тук в този район тези незаконни обиски са ежедневие. Петък и събота са дните, в които полицията си изкарва по 3-4 допълнителни заплати. Това е обществена тайна. Аз не мога да го твърда, мога да задам въпроси. Истина ли е това нещо? Защото когато не се предостави, или когато не се легитимира човек, когато няма заповед за обиск, гражданина не знае всъщност с кого е комуникирал, кой му е бъркал в джобовете, кой му е взимал вещества, кой изисква от него такса, спокойствие. Тъй като времето ни притиска, да уточним, вие ми казвате предварителния разговор, че в крайна сметка са дошли допълнително екипи от полицията, които са успели да ви отведат в районното, където сте обискирани, нищо не е открито във вас, както на място са обискирани и вашите приятели, нищо не е открито в техните джобове. Вие по някакъв начин проявили сте агресия към униформените, появи се информация, че сте захапал един от тях за коляното? Не, отричам, както много другите неща. Искам да попитам как е възможно двама полицаи да не могат да се справят с трима, по думите на човека дал брифинг вчера, пияни и другирани хора, защото ако те не могат двама да се справят с трима много пияни и много другирани, как ще се справят с истински престъпници? Да се върна на по-важната тема. Тук проблемът е, че тези хора от четвърто района конкретно многократно надвишават своите правомощия, те джобят и тарашат непълнолетни ученици в градинката на НДК, в тази градинка, репресират ги, виждат съм ги с собствени случаи как разпиляват учебници на земята и по този начин създават много предпоставки за бъдещи нередности. Добре, благодаря ви много. Чухте, това е бил един емоционален протест на случващото се тук в район НДК, по думите на Виктор Иванов. Благодаря ти. Това е едната гледна точка. Готови сме, ако има допълнение от страна на полицаите, участващи в събитията. Ако искат и те да разкажат своята гледна точка, ефир е отворен. Готови сме да ги чуем, иначе чакаме и резултатите от проверката. Но се замислих, действително винаги ли, ако трябва да бъде проверен, да не съм разпространител на наркотици, да не съм дилър, трябва полицая първо да се легитимира, за да знам кой е той и чак тогава аз да предоставя документ за самоличност. Има въпроси, които с представител на МВР бихме обсъдили. Трябва ли да се легитимира задължително? Трябва ли да има протокол, за какъвто говореше Виктор Иванов преди малко? Да.